Здравейте, аз съм Shadow Hexy, в момента се намирам в Royal PvP и ще направя ревю на сервера. Това е неговият спаун. Сега ще разгледаме какво има на спауна. Така, първо имаме един текст, където пише добре дошли в Royal PvP. Вентите са всеки ден от 20:00. Има giveaway партията всяка неделя, там ще можете да разпечелите 5 ранка и т.н. Желаеш по-висок ранг, посети сайта ни royal-pvp.com. Ще го има в описанието, за да не се мъчите да го прекопирате. И освен това официалният скат на сервера е gameplaybg.com. И него също ще го има в описанието. И преди да играеш, прочети правилата с наклонена черта Rus. Ето ги тях, бъдете пичове, забранено е моленето за чат хелпарите на. Не спамете, искаш да станеш ранг, вземи го от сайт Лин, не псувай екипа или играчите от сервера. Посещавай евентите и се забавлявай, не рекламирай сервери. Не просетайте ми ранкове и забрани за хаковете. Така, мини гри ще има скоро, което е готино, тук има мега готин подарък, what the fuck, той наистина е мега готин. Вижте какъв стартер кит просто са ви подготвили, плюс имате и килове за крейтове, което е супер. Вече разполагаме с спаунер шоп, като напишете спаунерс. Момент само да си облека тия неща, ето така, сега. Тук какво имаме? Има 50% отстъпка сега. Приемам Royal Point. Пич мръдни, не мога да почитам. За да вземеш ранка, гласувай. А да, когато гласувате, можете да спечелите, по-скоро, може да си вземете безплатен ранг Royal, който е готино. Просто гласувате, взимате една точка и си го купувате. You don't have enough points to make тази покупка. И така, сега, аз ще вотна и ще ви докажа, че може да си вземете безплатен ранг. Така пише, че имам вече една точка в акаунта си, което значи като цъкна тука DP confirm. И тада, готово. Вече съм с ранг Royal, който е много готино и по този начин може да си взимате безплатно рангче, само единствено не знам колко време трае. Така че, абе да не ви пука, защото всеки ден може да гласувате, така че няма да имате никакви проблеми. И така хора, сега ще разгледаме и спауна, защото тук има някои от ларповете, просто няма смисъл да ги разгледам след това, защото остава по-бавно. Та предполагам това тук е енчанта с рипера, направен е един общ. Да видим на тук какво има. Тук имаме ларпа фуд, където имате прасенца и разни други глупости като ги имам. Да, само трева и такива, като цяло няма други животни. Тук с какво разполагаме? Добре, това е крейта, имаме Dark Crate, това са възможните награди, аз имам и от двата крейта ключ, така че това е яко. Ето го и другото, тука. Тука. Да видиме. Охо, дали са и два Magic Crate ключа. Да видим! Това ще ми се падне! Ще имам ли късмет? 125 MC MMO, супер! И от вторият крейт ще ми се падне 500 хиляди. Rest in peace! Старък милионер! 500 хиляди! Е, това е! Да видим от този по-малкият какво ще ми се падне. Ого, тук само 5к. Ще ми се падне 5к. Добре, пак доволно. 500 хиляди. Аз мисля, че... такова ракетирах направо сървъра. Не знам. Кво? Нищо не мога ми направиш. Супер. И тук като гледам няма нищо особено, просто е така направена декорация, която изглежда фантастично. Следва ларп от казино, както виждате на тук няма нищо единствено, ето тук има нещо, така, ако цъкнем така. Напиши в чата сумата, която желаеш да натиснеш кенсъл, ако желаеш да го таковаш. Добре, значи искам да заложа 100. Сега какво става? Не знам коята е мини игра. Разкари се, вовцо. Така. 3, 2, 1, бум. Ти успешно спечели $200. Ема сякото. От 100 правя 200. Е, това е. Следва ларпът End. Както виждате, това е неговото лоби. Тук имате някакви готини кули. Проблем обаче тук е, че не знам дали като паднете започва PvP-то. Да, би трябвало като паднете. Нямате други постройки, просто слизате и се кърците до смърт. Следва ларпът Event 1. Имате още няколко такива ларпа, но аз няма да ги разгледам. Искам да ги оставя в тайна. Така че всеки, който иска да не забрави всеки ден от 21:00. Следва ларпът EXP. О, what the fuck, това чудо излязло от своята клетка, така убиваме го. Да видим сега. Тук имаме тези твари. Help me! Как да изляза? Момент, копче, не те виждам. Тук имате пигмени.
Тук има тендърмени! Тук нямаме нищо. А, фак. Това е затвор. Така, да разгледаме нататък. Освен това, тук може да продавате и различни айтеми, като Rotten Flesh и други глупости. Тук имате зомбита, спайдери, тук имате скелетъни, кеви спайдери. За тях обаче се плаща, което е яко, не знах, че има такива опции. Ого, тук има, които са напуснали клетките си. О, fuck you, е! Не знам как. Тия имат явно ръце. Тук имате блейзове, а тук имате празна клетка. Следва варпа TPS, това е специална арена за хора, на които имат лак и тук може да идват и да се бият без да има никакъв шанс за лак. Следва варпа Potion Shop, както виждате имате една огромна постройка и едва във ъгъла имате различни potion-и и ако искате може да си закупите. Един от струва 250, не мисля, че е скъп, понеже ако ходите да фармите малко мобове, след това ще имате. Освен това, като седете от тук, имате една готина арена, където може да се биете колкото си искате. Имате мъшруми, имате джунгали, имате айс байом, там имате и някакви други, но арената е просто брутална. Следва ларпа с ранковете, както виждате ранковете се закупуват само единствено от сайта и от скайпа. Та имаме няколко рангчета, на останалото място просто е празно. Имате ранг гард, който разполага с следните команди, след това имаме лорд, имате и 50 000 долара бонус. Цената му е 12 лева, имаме Overworld, къде му е цената, не знам къде му е цената, няма цена просто на него, иначе гарда си е 6 лева. Следва ларпът Резиденс и тук може да разберете как да си направите резиденция, а от тук може да си закупите и мотичка, която ще ви помогне да си направите резиденцията. Освен това тук споря с един пич, Омага, Shadowhex, не купи истинския Shadowhex, добре брат, няма да го купирам, съжалявам, аз го питах защо, показвам, че съм нуб, добре, значи аз съм нуб, яко. Следва ларпа Чоп, откъдето можете да си закупувате айтеми и освен това да продавате. И тук продължава спора, защото той ви каза, нали, че съм нуб. Аз му казах, окей, аз съм нуб и му го пиша на български. Той ми пише, че не мога да го напиша правилно, защото съответно не съм го написал на латиница. Еми брат, съжалявам, ама не ми дреме. Така, аз пиша на кирилица, за разлика от някои хора, така че това мен хича ме касае. Следва ларпа трейд, където може да идвате и да трейдвате, освен това ви предупреждавам да снимате когато трейдвате, за да няма проблеми след това, защото ако някой ви измами, като сте заснели клип, просто може да го предоставите на оунера и той ще ви върне предметите. И хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!